Кой брой бяхме? Полежан. Две и колко? 2800. И 50. 850? Да. Оставихме раниците, заключихме ги и тъй така се стало едно шише вода и правим разтопка капа по шарите. Ама много е красиво. И жега беше, да. Ама сега горе е добре, даже сме се облекли това ветровките, защото малко сме се позапотили и така толкова. Да, но е облачно тук, такива не вали, ама са се... Ето, не, тук е
да поиде и слуши като до есента. Когато ми трябваше, нямаше такива. Е, ми лошо. Аз съм с Майо и там обясних.